Наем плати! Кой го каза? Наем плати! О, това сте вие, момчета. Наем плати, наем плати! Наймът не ме! Дай си райда и ето! Ти ще си платиш! Наем плати! Казах ви, че ще го донеса. Трябва ми време, за да... Идва твоя инвеститор! Как ще обясниш, че името ми се мърси? Ето, че ще си платиш! Тате, какво правиш тук? Наем плати, наем плати! За найма пари ти давах аз. Работя без да спра по видеоигра. Какво обидно положение! Но стана супер приложение. Наем плати! И хонорарите си чакаме. За мен това е изпитание. О, мила дъще, как можа, кажи, защо така живееш сред лъжи? Наем плати! Самоса, погледни тези хора, на които си длъжница. О, да, разбирам. Накарах ги да страдат. Аз се извинявам на всички. Много съжалявам. Олеле, мале, а сега какво? Играта е готова, но за наем съм капо. И чуйте всички, ето ще се издължа. А пък с играта моя знам, не ще се случи до. Гледай бодро ти, Самоса, се някак ще решим въпроса. Положително мислене ще минем деня, защото ябълко и лук и ни сме да.